е кралица ге. Поздравите се за всички прекрасни гости и от шефа. Яша ми чай, ми чай на Марилида, Марилида, ай га ге раде се, о Маробия. Яша! Bye.
стар стенкове. От кого само за неговият баща, за неговата сила. Това е Вано Кромано на Несар Лесне. Кой е една велика сила? Shakira.